Инженер Соколов, как новата логистична сграда Б04 се вписва в цялостната стратегия на Revetas Capital за развитие на София Airport Center? Логистична сграда Б04 е ключов етап от развитието на София Airport Center. С нея добавяме над 5000 квадрата складови площи класа и също така над 700 квадрата модерни офис пространства. Също така ще изградим около километър пътна инфраструктура, което ще улесни достъпа до логистичната сграда и в логистичната сграда, в логистичния център и ще даде свързаност между отделните зони. За какви бизнеси е подходяща новата сграда Б04? За бизнеси, които са свързани с логистика и складиране. Какви са площите, които се отдават под наем? Площите, които се отдават под наем, както казах, са около 5000 квадрата складови площи и около 700 квадрата офисни площи.